Да. Ето баш нормално, тук баш майстора, виж какво прави така. Кой работи прави така. Песечни мазълки. Ето. Декоративни. Кажи какво правиш, Верони? Тя също на мазълка. Така. На пушка через по този начин. Така. Релеф. Реги. Тук гледай какво става, хора. Какво става просто тук, хора. Гледайте тук, хора. Това красота правихме. Тук става нещо рай. Уникална мазълка. Става нещо красота. Парите са тук. Тук парите, майка. Налага по-гъстичко керест и по-шкараче. Колкото по-редко. Да, фолията ли после трябва? Да. Мен кераликоте. Фолите ме слабата почнем. Потараме. Да го почнем да го правя. Познава, да видите